Рекордна сума взеха телефонни измамници в Стара Загора. Тежки обвинения срещу нарушения в Тракийския университет, кой се престраши да ги обяви публично. С императрица Сиси откриваме фестивала на оперното и балетно изкуство. Кога? Госпожи и господа, добър вечер! 22 ноември гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Молитва за Стара Загора е номинирана за събитие на годината 2017. Уникалният светлинен и звуков спектакъл, организиран от Община Стара Загора, получи номинация от Министерството на културата в категория туристическо събитие. Наградите за събитие на 2017 година ще бъдат връчени на 12 декември в София. Уникалният светлинен и звуков спектакъл «Молитва за Стара Загора», организиран от Община Стара Загора, е номиниран от Министерството на културата за събитие на 2017 година в категория «Туристическо събитие». Спектакълът бе представен на 31 юли тази година, когато в присъствието на над 30 000 души негово високо преосвещенство митрополит Киприан произнесе молитва за града и неговите жители на мемориалния комплекс Бранителите на Стара Загора. С помощта на съвременните визуални изкуства, невероятен звук и светлина бе представен един нов градски тип ритуал в памет на загиналите и дарените свитни жертви по пътя към национално освобождение. В автентична среда на историческия хълм Чадър Могила, където са се водили реалните бойни действия преди 140 години, спектакълът интегрира основните компоненти на посланието, което се съдържа в него – саможертва, традиция и вяра. Подобно съчетание от музика, глас и светлинни ефекти по мащаби и технически параметри бе направено в Стара Загора тази година за пръв път у нас. За да стане молитва за Стара Загора туристическо събитие на годината в класацията на Министерството на туризма, гласуването ще се извърши на сайта tourismawards.bg до 10 декември. Наградите на победителите ще бъдат връчени на тържество на церемония на 12 декември в София. Още новини в аванс. Индустриалната зона на Стара Загора Загоре ще бъде изградена в квартал Зора. И народният представител Емил Христов от Стара Загора е предложен за заместник-председател на Народното събрание. Индустриалната зона на Стара Загора Загоре ще бъде изградена в квартал Зора. Проектът ще е съвместен между община и държава, като общината ще предостави земята, а държавата ще финансира изграждането на цялата необходима инфраструктура. За тази цел ще се изгради акционерно дружество, от което всеки заинтересован в последствие ще може да закупи акции. Това заяви кметът Живко Тодоров на среща с членове на управителния съвет на клуба на работодателя в Стара Загора. Кметът отправи покана бизнесът да продължи да участва пряко в развитието на индустриалната зона. И още, старозагорският депутат от ГЕРБ Емил Христов ще бъде предложен за заместник-председател на Народното събрание. Да, водени са разговори с мен, потвърди народният представител, но предпочете коментари на по-късен етап. Мястото се овакантира, след като Цвета Караянчева бе избрана за председател на парламента заради отставката на Димитър Главчев. Емил Христов е председател на Временната комисия за проучване, изпълнение и процедурата по избор на нов тип боен самолет, член е на комисията по регионална политика, благоустройство и местно самоуправление и на комисията по отбрана. Преди да бъде избран за депутат, Емил Христов беше председател на Общинския съвет в Стара Загора. Доцент и професор от Тракийския университет застанаха пред медиите в Стара Загора, за да заявят несъгласието си с начина на управление на висшето училище. Доцент Красимира Озунова от Ветеринарния факултет и професор Георги Бързев от Аграрния факултет съобщиха, че 39 хабилитирани преподаватели от Тракийския университет са поискали чрез подписите си свикване на общо събрание. Общото събрание на Тракийския университет е форумът, който може да поиска свалянето на ректора на Тракийския университет, каза на пресконференция днес доцент Красимира Озунова от Ветеринарния факултет, което е и синдикален лидер. Вече 39 хабилитирани преподаватели от различни факултети са се подписали под исканета за неговото сваляне.
За да се предизвика извънредно заседание на общо събрание, са необходими 98 подписа. Причината – нарушената комуникация с ректора на Висшето училище, професор Иван Вършин. Държим да отбележим, че сме тук ние и тези хора, които са се подписали и ги представляваме, защото са изчерпани всички нормални административни и академично-етични средства за провеждане на конструктивни разговори. Съобразно етичния кодекс, това много държа да го отбележите, би било добре това, което сега ще ви представим, и колегата Бързев имам предвид, да се случи в рамките на Тракийския университет. Така трябва да бъде според етичния кодекс. Да, но нямаме избор при все, че съобразно този кодекс, всеки един работещ в труд трябва да бъде изслушан, защото това е изконно право на всеки един от нас. И това не се случва години наред, колеги, поне при този ректор. И след като той не се съобразява с въведението на този етичен кодекс, 10-те ценности описани там, както и чл. 11 и 14 от него, ние решихме да стъпим на по-виш закон от етичния кодекс, а именно Конституцията на Република България, в която съобразно член 4 алинея 1, Република България е правова държава и се управлява според Конституцията и законите на страната, не според етичните кодекси, нашето уважение към тях. Значи, след като ректорът не ни допуска на академичен съвет, искаме да влезем, аз да речем, добре, имам проблем. Искам да влезе и да се изкажа в точка текущи на академичен съвет. Той не ме допуска. Защо? Ама какво като не съм член? Аз съм написала... Кой провежда този академичен съвет? С членовете на академичния съвет, те са 30. Написано е писмено заявление. Той не ни допуска. Моля? Според етичния кодекс, чувате ли какво чета? А според устава на академичния съвет допустимо ли? Разбира се, ето в аграрния факултет това се случва. Колегата и професор Георги Бързев подкрепя свикването на общо събрание и преразглеждането на статута на ректора заради неяснотата кой и как стопанисва конната база на Тракийския университет. След напускане на конна полиция на базата, разформироването й, ние се принудихме да предложим базата на наематели. От тези наематели има хора с интелект, с разбиране, с можене и така нататък, спазват правилата. Има и такива, и за съжаление останаха само такива като чели, които не спазват правилата, а аз по никакъв начин не бях съгласен това да се случва. И нещата започнаха още по времето на професор Станков и продължиха при професор Вършин, на когото бях ревностен поддръжник по време на ректорските избори. Какво в крайна сметка се случи? Аз разбрах, че не се боря срещу наемателите, аз срещу самия ректор, но много късно да разбрах това нещо. Защото за него явно беше нормално да се струпва от купища то на всички места в двора. Имам снимки за това на базата, да не се плащат наймите, университета да плаща ток и така нататък и така, редица други неща. Но това нещо е, това мое недоволство под формата на жалба е дадено в прокуратурата и се работи по нея. Професор Иван Вършин, ректор на Тракийския университет, обясни днешните обвинения срещу него с това, че доцент Узунова е движена от накърнени лични интереси. Те са предмет на съществуващ съдебен спор между нея и факултетния съвет на ветеринарно-медицинския факултет, поради отказ тя да заеме академична длъжност професор. Междуличностен бил и спорът с професор Георги Бързев. Стара Загора ще бъде домакин на българските квалификации за участие на Международна олимпиада по математика на 17 декември. Финалите на състезанието ще се проведат в Бангкок, Тайланд през февруари 2018 година. Стара Загора ще бъде домакин на българската квалификация за Тайландската международна олимпиада по математика ТИМО 2018. Финалното състезание ще се проведе в Бангкок от 20 до 24 февруари 2018 година. Квалификацията за българските участници ще се провежда единствено в Стара Загора в зала 1 на хотел Верея. Участниците са ученици от 1 до 12 клас, като учениците от 10, 11 и 12 клас се състезават в една група.
Надпреварата се провежда на български език за учениците от 1 до 6 клас и на английски за всички останали. Времетраенето е 90 минути. Резултатите от квалификационния кръг на Тимо ще бъдат обявени в края на месец декември 2017, а квотата за участие на България в финала ще бъде обявена в началото на януари 2018 година. Всички класирали се участници на финалите в Тайланд ще бъдат придружавани от своите родители. Премиерата на Сиси, душата на империятрицата, открива фестивала на оперното и балетното изкуство Стара Загора 2017. На 27 ноември официално ще бъде открито 48-то издание на фестивала. Още подробности. Премиерата на неоромантичната опера Сиси, душата на императрицата, по музика и текст на съвременния австрийски композитор Роланд Баумгартнер, ще се състои на 27 ноември от 19 часа на сцената на Старозагорската опера. И с това събитие ще бъде официално открито 48-то издание на фестивала на оперното и балетно изкуство в Стара Загора. Фестивала трябва да бъде една витрина за новите постижения, нови идеи в областта на оперното и балетно изкуство, и аз смятам, че подобаващо е Старозагорската опера като съорганизатор на този фестивал. Е хубаво да участва в този фестивал с едно заглавие, което е ново и за първи път се представя на публиката не само на Стара Загора, а и от България. Имаме доста закупени билети от както от България, така и от чужбина идват голяма група. Утвърденият през годините единствен по рода си фестивал, който традиционно представя най-блестящите постижения на българското оперно и танцово изкуство, успя да разшири своя международен периметър, като добави штрихи от света на операта в Румъния, Босна и Херцеговина и Сърбия. Учредяването на Балканска оперна мрежа преобрази фестивалния дух и очерта нови перспективи за сътрудничество и обмен, категорични са от ръководството на операта. Един такъв предстоящ мащабен проект е българо-австрийската продукция Сиси, душата на императрицата, която ще бъде своеобразен връх в творческите намерения и търсения в развитието на фестивала. Това е един проект, който започна преди 2 години, още като дойдох тук. С Роман Баумгартен се познавам лично, както и с фамилията Колендер, и покрай тях това акумулирахме една позитивна енергия към този мюзикъл, отново искам да кажа, въпреки че автора си го е написал неоромантична опера, която според мен заедно сега вечер, след като се видяхме оня ден, изчистихме съмненията. Това е един чист мюзикъл, мюзикъл, европейски мюзикъл, който съчетава характеристиките на американския мюзикъл и, разбира се, преди малко споменах, една икона в мюзикъла на Ленард Бърнстейн, който всъщност пише Кандид и така поставя едно начало на мюзикъла, европейският мюзикъл. Неоромантичната опера Сиси, душата на императрицата, разказва за живота на една от най-колоритните личности в австрийската история – Елисавета Австрийска, наричана Галено Сиси. Принцесата на Европа остава в историята с новаторската си философия и необикновен живот. Като една от най-възхитителните женски фигури за времето си, Сиси се противопоставя на ограниченията на своя изпълнен с блясък и фалш живот. Тя изпада във все по-дълбока криза и депресия и прави своя странен и краен избор на императрицата скитница. За да се стигне до нейния злополучен трагичен край, Сиси е убита на брега на Женевското езеро. Към днешна дата австрийската императрица продължава да бъде еталон и символ легенда за много поколения. Аз съм безкрайно щастлив, че работя в един млад състав, млад екип. Начало с Гендони, с който започнахме през януари да работим. Върху това заглавие бяхме в Франция, в Виена, имахме щастието да бъдем през май заедно, за да представим този проект на виенските спонсори. Търсейки приликата, и първия път го казах, с основната героиня от тази епоха, избрахме за голямо щастие двама наши служители. Даже бих казал, че едната беше назначена за лета в операта. Емилия Иванова, едно прекрасно сопрано според мен, един човек, който съм безкрайно щастлив, че е част от нашия екип. Валерий Турманов е нейният кавалер. Това е била и най-високата двойка в исторически план, говоря, в Европа. Това е било най-високите двама
как да кажа, говоря владетели. След което представям ви едно нещо, което всеки би бил щастлив да работи с него. Това е Йоана Влагули, балерина при нас с изключителни качества като хореограф. Тя направи хореографията, защото знаете много добре, че мюзикъл е и хореография. Ще видите Хорани, който с тези огромни костюми как играе. Ще видите артистите как играят. Ще видите необичайни неща, които съм се опитал с моите познания в областта на, разбира се, комичният мюзикъл, защото аз съм правил такива комични мюзикъли. По-сериозен мюзикъл не съм правил. Това е първият ми мюзикъл, сериозен мюзикъл, който правя. Познанията ми към това нещо да съчетаваме тези изкуства. И Йоана е изключителна. Йоана е за мен... ще направя всичко възможно да я задържа тук в операта, защото е изключително талантлива не само като балерина, а и като творец, като хореограф. Съвременният австрийски композитор Баумгартнер, вдъхновен от историята на императрицата, създава своята творба, която определя като неоромантична опера. Първото изпълнение за България на Сиси, Душата на императрицата, е предоставено на Държавна опера в Стара Загора, заедно с последващо национално представяне в цяла България, като знак за творческо сътрудничество между Австрия и България. Продължаваме с полицейска хроника. Още един рекорд за телефонните измамници. Жена изхвърли от терасата 30 000 лева и 5 000 евро. Млад пешеходец загина на пътя Стара Загора Богомилово. 45-годишна жена от Стара Загора е жертва на телефонна измама. Вчера, 21 ноември, тя заявила в Първо районно управление на Стара Загора, че непознат се обадил по телефона и поискал от нея съдействие за залавяне на телефонни измамници. Жената е пуснала през терасата на жилището си сумата от 30 000 лева и 5 000 евро. 25-годишен пешеходец загина след удар от товарен автомобил. Пътният инцидент е станал на 21 ноември след обедните часове на пътя Стара Загора Богомилово. Камион с прикачено полуремарке, управляван от 47-годишен старозагорец, е ударил младият мъж от Раднево. Вследствие на удара пешеходецът е загинал на място. Водачът е тестван с технически средства за употреба на алкохол и наркотични вещества, като резултатите са отрицателни. Четвъртото издание на фестивала Хляб и вино отново ще проведе благотворителна кампания в помощ на болни деца с помощта на своите посетители. Тази година всички събрани средства от таксата вход от 5 лева на посетител ще бъдат дарени на две деца от Стара Загора, които страдат от детска церебрална парализа и семействата им събират пари за лечение чрез стволови клетки. Това са 4-годишният Георги Стоилов Гого и 6-годишната Анна Кръстева. Фестивалът ще се състои на 3 декември, неделя. Спортните вести. Клуб по спортна гимнастика Стара Загора организира второ издание на Гимнастрада. Спортното събитие ще се проведе на 25 ноември с участието на над 70 гимнастички. Второ издание на спортния празник Гимнастрада организират от клуб Спортна гимнастика. Проявата ще включва творчески гимнастически композиции, съчетаващи танц, забавна хореография и демонстрации на уредите в спортната гимнастика. Това не е точно празник, това е 3 в 1. От миналата година го организирахме за първи път. Гимнастрадата е инициатива, в която различни деца, най-вече от възраст от 6 до 12 години, това са групи такива подготвителни, които се занимават отскоро с гимнастика, демонстрират своите заучени елементи и най-вече залагаме за това, че те сами правят творчески композиции, в които леко разнообразяваме самата демонстрация на спорта и демонстрират 4-те уреда, на които те са научили основни елементи. Проявата има както състезателен, така и демонстрационен характер. Тъй като децата, докато изграждат своят спортен опит, имат нужда първо да бъдат поощрени с награди, след което те се включват в това не републиканско първенство, но ще има състезателен характер. Ние сме поканили наши колеги от Хасково, от Спартак Пловдив и дори тъй като гимнастиката е един основен спорт, в който влизат
гимнастически спортови сродни, това са художествена гимнастика, батут и ние имаме предвидени такива демонстрации на елементи от художествената гимнастика, от батута. И това най-вече за децата да придобият малко повече опит в състезателна обстановка. Всички деца са наградени. Ще бъдат наградени, те не го знаят това нещо, но инициативата е за масов спорт и е инициирана по проект на спортния клуб. По програмата на Министерството на младежта и спорта, децата и спорта. Гимнастрада ще се проведе в събота, 25 ноември, в залата на клуб по спортна гимнастика на стадион Берое. Берое се раздели с юноша на клуба. Денислав Станчев вече не е част от старозагорския тим след дисциплинарно наказание, което той е отказал да изпълни. Станчев тренираше редовно с представителния тим на футболния клуб и взе участие в 5 срещи от първа професионална лига на този и миналия шампионат, както и двубоя срещу Севлиево от турнира за Купата на България. Нападателят бе част от отбора на Берое до 19 години, където през този сезон отбеляза 7 попадения. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Още новини може да видите в нашия сайт zagoranews.bg. От мен спокойна вечер!